На 11 май православната църква отбелязва Деня на светите братя равноапостоли Кирил и Методий. Датата е значима и заради още едно важно обстоятелство. На 11 май традиционно се открива летният туристически сезон в Несебър. И въпреки че амбицията на общината е да превърнат Несебър в място за целогодишен туризъм, откриването на летния сезон е повод за радост и празненство. С литийно шествие от крепостните стени на Стария град до митрополията започна тържеството. Минути по-късно бе отслужен и молебен за здраве и благоденствие за всички, които живеят и се трудят в хилядолетния град. Сезонът бе официално открит от кмета на община Несебър Николай Димитров. Стана вече няколко години традиция, чествайки празника на светите равноапостоли свети Кирил и Методий, да откриваме началото и на предстоящия туристически сезон в община Несебър. Според мен и моите колеги, туризма ще има по-голямо развитие, ако на него не се гледа само като на бизнес, а на духовно и културно общуване между хората. Затова и ние се стремим да развиваме, освен традиционния туризъм, летния, сезонния туризъм, който е основен за нашата община, да развиваме конгресен туризъм, културен туризъм, исторически туризъм, поклоннически, религиозен туризъм и спортен туризъм. Надяваме се усилията ни да бъдат възнаградени и Несебър да се посещава не само и през летния сезон, а през всички останали сезони на годината и да бъде така един богат и един развиващ се град. Не случайно имаше знамение от Господ, който ни откри изгубената чешма с минерална вода на южния плаж, която днес реставрирахме и открихме и се надяваме, че много добри неща очакват община Несебър. Искам да пожелая на всички жители на общината един добър, един успешен, един богат туристически сезон. На добър час! Като подарък от общината към жителите и гостите на Несебър бе и концертът на хор Морски звуци от Варна с диригент Панайот Катрафилов. Поводът е 11 май, свети Кирил и Методий. За мен и за всички българи е изключителен празник. Исках да го ознаменуваме с един хубав хоров концерт. По ваша инициатива хор Морски звуци днес е в Несебър. Какво ви накара да го доведете тук? Професор Чонев ми е професор по дирижиране. При него съм учил доста години и смятам, че един от най-големите български диригенти, хорови и не само български, той е световна величина и се заслужава Несебър да познава и този велик българин. В началото на туристическия сезон забелязваме и първите туристи. Заради хубавото време всички са усмихнати и с приповдигнато настроение. Това дава и поредния повод за оптимизъм за един добър летен сезон.